Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победим православному болгарскому народу, на супруги меня даруя, и Твоей сохраняя, крестом Твоим жительством. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному болгарскому народу, а нас противния даруя, и Твоей сохраняя, крестом Твоим жительством. Димин Бахара, Димин Бахара. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Уважаема госпожо заместник кмет на община Тополовград, уважаеми жители на село Устрем, скъпи гости, добре дошли на традиционния Димитровденски събор, посветен на свети Димитър Чудотворец, чието име носи и местния храм.
Да провеждаш един празник означава и да го преживяваш предварително. Да преосмисляш повода и неговото място в веригата на житейските събития. Един празник, който ни показва на къде трябва да вървим като носители на българщината. Всеки един от нас, където и да се намира, е скътал сърцето си любовта към родния край, родното село Устрем. Простряло се като шарен килим между Секар планина и река Тунджа. Съборът се провежда в средата на златната есен, когато хората са прибрали реколтата от своя труд, когато хвърлят семената за следващата стопанска година и се подготвят за предстоящата зима. По случай празника на селото давам думата на господин Христо Илчев, кмет на село Устрем. Уважаеми устремци, уважаема госпожо заместник кмет на община Тополовград, скъпи гости, дами и господа, радвам се, че днес отново сме заедно, за да отпразнуваме традиционния за село Устрем Димитровденски събор. Димитровден е ден за селски събори и за курбани за здраве. Нареждат се семейните трапези, очаквани на гостите, с надежда за един весел и прекрасен празник. Днес край нас са децата ни, внуците ни, приятели, близки и роднини. Ще поговорим, ще се посмеем, ще върнем спомени и случки. Ще вдигнем на здравица, за здраве, щастие и късмет. И накрая, тръгвайки си, ще отнесем в сърцата си любовта към нашето село и надеждата за неговото съществуване и добро бъдеще. Провеждайки този традиционен Димитровденски събор, ние се опитваме да запазим и да предадем нашите традиции и обичаи на следващото поколение. Искам да благодаря на кмета на община Тополовград, господин Божин Божинов, на Общинска администрация, на Общински съвет, град Тополовград и на всички други, които са допринесли за развитието и доброто на село Устрем. Благодаря на участниците в фолклорната ни програма, празничната ни програма. Благодаря на спонсорите. Благодарение на тях провеждаме този празник. Без тях празника няма да го има. Пожелаваме им здраве и бизнес успехи. От сърце благодаря на оркестър Калофер с ръководител Пео Малинов за това, че се отзоваха на нашата покана. Пожелаваме им здраве и творчески успехи. На всички вас пожелавам здраве, радост и много повече самочувствие. За мен е чест и удоволствие да ви кажа честит празник, устремци! Давам думата за поздравление на госпожа Красимира Атанасова, заместник кмет на община Тополовград. Уважаеми господин Илчев, скъпи жители на село Устрем, от свое име и от името на ръководството на община Тополовград ви поздравяваме с традиционния събор, празник на вашето село, посветен на Димитров ден. Празникът е повод да се върнем отново назад в историята и да си спомним, че вие сте потомци на едни сплутени българи, пазители на вековни традиции. Носете гордия им дух и нека техния пример ви служи за опора в трудни моменти. В навечерието на един от най-почитаните християнски празници от сърце ви пожелаваме Свети Димитър да ви дари със здраве, благоденствие, мир и любов. Честит празник и добро настроение в празничния ден! Сам рождала и мари купава.
музика и веселие ще се погрижи един от най-популярните оркестри на България за българска народна музика. Оркестър Калофер с ръководител майстора на кларинета Пейо Марино. По едно време, но както виждате, всичко тръгва нормално. Веселбата се развихри и събор върви. Да, някъде наистина, някъде до към 14 часа бях притеснен, че хората бяха малко, но после към обявения час за започване на събора, около 15 часа всичко площада беше пълен, доволен съм, музиката свири. Минаха и танцовите състави, и мажоретния състав, нашия певчески състав на читалище Прибуда. Умеете да ги правите тези празници в уста? Да, наистина благодаря много. Ние за първи път толкова събори имаме организирани, така че... Традиционно винаги на Димитровград? Традиционно винаги... Или около Димитровград? Да, за първа година от тия събори, които съм организирал, е на самия Димитровден, събота. Значи до сега винаги организираме събора една седмица преди... съботата преди Димитровден. Ами добре, желая ви
да продължават все така да правят хубави събори и хубави събития в селото и да имат да живни повече. Добре, благодаря ви много. Искам, че да използвам и вас да покана следващата година на Димитровденския събор да дойдат повече хора. Добре. Ще бъдат добре дошли.